man. И здравейте хора, аз съм D-Tower и искам да ви благодаря за тези 200 субскрайба. Не знам, право не мога повярвам за тези 200 субскрайба. Да, не мога повярвам, право толкова много се радвам, че направих 200 субскрайба и то на първи 2016 година, да, 2016. Правих 200 субскрайба, много се радвам хора. И за тези 11 месеца направих тези 200 субскрайба. Които тези 11 месеца, които почнах по-активно, по-хубаво, не че по-хубаво клипчета правих, сега съм кадърни. Почнах малко повече да се старяя и има успех. И искам да ви кажа, че вече има по-яки клипчета. Тя казвам. И да, хора. И много благодаря, че сте се събскайбна за мен. И да, хора. И това искам да ви кажа, че много ви благодаря, че имам 10 субскрайба. И да. И честа нова година от мен. Да, хора. Право не мога повярвам 200 субскрайба, това е много за мене. Тъй че, да, някой може да си помисля, че е малко, но, да. И знам хора, вече ще правя по-яки клипчета. И искам да напишете на коя игра да снимам, защото напайна не е толкова интересна като снимам, отколкото нормално като си играе малко ми е по-забавно, отколкото като играе, зато и не искам да играя. Не в смисъл, искам да играя, но не искам да снимам на нея, защото не е толкова интересно. Крадиш, отвата, трябва чакаш някой да те възродим и това е малко тъпичко и така, нали? Напиши ти на коя игра снима без Майнкрафт. Да, хора, без Майнкрафт. Може на страшни игри, може и на други. Да, хора. И да. Аз съм на скритна игра, защото ми крашна жестоко и ми се отпускаш и аз не исках да я държа вече в компютъра и я изтрих. Той, знам, я има клипчета на Assassin's Creed. И да. Играта е какво се прави. Играта е страхотна. Четна игри искате да снимам, защото аз не мога да се сетя вече. Той има 1 милион игри, аз не мога избера вече на коя игра снимам. Без това. Да, хора. Искам питам вас и отново благодаря за тези за субскрайба. Не знам. Да, не знам. И хора, да. Искам да помоля, вече имам 200 субскрайба, но искам да се по-яко сте по-активни, да пишете коментари, какво искате, какво не сте харесали в клипа, какво да оправя в клипа и така се радят неща, да се развия повече, да им помогнете, да харесвате клиповете, да хора, да. И това е. Ако се харесва, какво може да харесате, ако ме трябвате и да, чао от мен.